Какво ви разказа? Искам да ти кажа, какво ни разказа. Дъщеря ми е бремена, ти си бащата, не те ли е срам? Може ли по-спокойно? Елате да поговорим, всичко ще ви обясня. Аз съм спокоен. Обясни ми. Значи всичко започна няколко седмици след като станах нейн учител. Идва тя един ден при мен и ми казва, че много мислила за мен, много ме харесвала, даже ми каза, че ме обича. Как може такова нещо да има между учител и ученичка? Естествено, аз си отказах, казах, че не мога да споделя чувствата й, при което тя много се ядоса. Абе, знаеш ли, изобщо не ти вярвам. На теб ли да вярваме или на собственото си дете? Кажи ме, защо е да ме лъже? Не знам ли защо да те лъже? Ядосала се, че й отказах и сега сигурно решила да си отмъсти. А тогава защо избяга, след като тя забременя? Защото след този разговор, който имах с нея, ме хвана страх да не си загубя работата, да не тръгне, да разправя врели накипели наляво-надясно, както виждам, че се случва в момента. Слушай, страх те е било, така ли? Сега е момента да се страхуваш. Знаеш ли, че нито едно училище няма да те приеме на работа, ако знаят, че ти правиш любов с твоите ученички. Абе, я не ме занимайте с глупости, ме се отгубите и моето и вашето време, вземете намерете истинския баща на това дете. Така ли? Аз точно това искам. Да намеря бащата на това дете. Да. Айде да направим тогава един тест за бащинство. Не вярвам на ушите си, сяпа и тест за бащинство ще правиме. Абе, я не ме занимайте. Пламене, именно преди, че ще те съда. Ще се съда за изнасилване на пълнолетна и за това, че е бремена. Да знаеш, ще плащаш издръжка, Пламене. Ще съдиш, Помни ми думата, ще отидем до край. Копеленцето гадно. Продължава да отрича. Нарочно му казах за теста. Той сам се издаде. Сигурен съм, че е той. Сигурен съм. Знам, че той е бащата. След срещата с учителя на дъщеря си, Георги се прибира вкъщи бесен. 43-годишният баща е твърдо решен да съди мъжа, който е направил дете на дъщеря му. Привет, какво става? Привет. Какво ли? Пак се видях с оня нещастник, Пламен. Продължава да отрича всичко. Знаеш ли, казва, че Нина си измислила цялата история. Защото той не бил отговорил на чувствата й. Сериозно ли така ти каза? Така ми каза. Знаете ли какво? Искам да ви кажа, че този човек искам да го съдиме за издръжка. Не само това. Искам и за изнасилване. Но той не ме е насилвал. Той трябва да си понесе своята отговорност. Миличка, трябва да го съдим поне за издръжка. Знаех, че последните 2-3 години не сме много добре финансово. Добре, за издръжката съм съгласна, но не ме е насилвал. Нина, престани. Това го правя за теб и за Самуилчо. Моля те. Била съм страшно заблудена по отношение на Пламен. Мислех, че е мил и добър, а той се оказа абсолютен кретен. Явно просто е искал да спи с мене и е нямал никакви чувства, а аз си мислех, че един ден ще се омъжа за него. Не, аз няма да си мълча повече. Просто той ме предаде по най-долния